така, знаеш ли какво имам да ти кажа? Не дей да тренираш за мацките. Тренирай за себе си. Защото когато ти тренираш за дадено момиче, ти го правиш единствено и само за да получиш нейната валидация. А тази нейна валидация ще те накара да се почувстваш по-добре за себе си. Но не ти е гарантирано. Защото в повечето случаи, дори и ти да изглеждаш по-добре от преди, това момиче ще те отреже. Защото може би ще почувства, че ти не си достатъчно уверен в себе си, защото, пак казвам, ти тренираш единствено и само заради нея. Когато ти тренираш за даденото момиче, ти пренебрегваш себе си. И когато пренебрегваш себе си, няма да си уверен. Започни да тренираш за себе си. Прави го за това ти да бъдеш в добро физическо състояние. Прави го за това да имаш добро ментално здраве. Прави го най-просто за себе си. Защото когато го правиш за себе си и, например, някой момиче те отреже, ти няма да се почувстваш зле. Защото знаеш какъв си ти. Знаеш какво можеш да дадеш и имаш висока оценка за себе си. Защото ти си работил върху себе си и върху самочувствието ти. И едно отхвърляне от момиче няма да те накара да изгубиш мотивацията си. Освен за мацките, също така не дей и да тренираш за лятото. Не дей да се бъхтиш 9 месеца в годината, за да изглеждаш добре през 3 месеца през лятото. Защото когато ти не се наспиваш добре, не се храниш добре и пиеш алкохол, точно тогава ти ще изгубиш всичкия си прогрес. И когато изгубиш всичкия си прогрес, ти в този случай няма да си на нулата, ти ще си под нея. Защото буквално за 3 месеца си изтезавал тялото си. И просто тези 9 месеца тренировки не са имали никакъв смисъл. Това, че ще изглеждаш по-добре през лятото, няма да промени нищо. Ако не тренираш за себе си, пак казвам, чуждата валидация няма да те накара да се чувстваш по-добре за себе си. Като цяло, изобщо не се захващай с нищо, ако ще го правиш заради хората около теб и за тяхната валидация. Храни се добре заради себе си. Тренирай, движи се заради себе си. Учи, чети книги, каквото и да е. Прави го заради себе си, не заради хората около теб. Защото когато го правиш заради хората около теб, ти се пренебрегваш. А само пренебрегването към себе си ще те доведе до по-мизерно съществуване. Аз също съм тренирал, защото исках да впечатля дадено момиче. Но след това осъзнах, че ако тренирам единствено и само за да впечатля нея, няма да постигна нищо. Едно момиче ще се влюби в теб, когато види, че ти си фокусиран и си отдаден на някоя твоя цел. Когато твоят приоритет е, например, фитнеса или бизнеса или каквото и да е. Когато ти имаш някой приоритет, стараеш се, отдаден си, постоянен си, тогава момичето ще те забележи. Това, че качваш сторита от фитнеса, как си флексваш бицепса, няма да те направи по-добър кандидат за нея. Защото приличаш на момиче, когато се снимаш и се качваш за чуждата валидация. Бъди мъж. Мъжът има за цел всичко друго, но не и любовта, не и жената. Мъжът има за приоритет работата си, фитнеса, учене, каквото и да е, независимо в какъв период се намираш от живота си. Твоят приоритет трябва да е мисията ти. Когато ти си приоритизирал мисията ти, тогава момичето ще те забележи и ще иска да бъде с теб. И пак казвам, няма смисъл да тренираш, ако го правиш за валидацията на хората около теб. Ако цяло лято ще се напиваш и няма да се наспиваш и няма да се храниш правилно, просто не дей да тренираш. Запомни, че ако ти водиш активен начин на живот, ако спортуваш редовно, това се превръща в начин на живот. Няма такова нещо, като да тренираш 9 месеца и след това цяло лято да не правиш нищо. Няма такова нещо. Тренировките, движението, спортът, те са до живот.
И ако ти не си готов да приемеш този начин на живот, не дей изобщо да започваш. Надявам се да намираш нещо полезно в този клип. Ако е така, може да го харесаш, да се абонираш за канала ми и да го споделиш с някой твой приятел. Благодаря, че стигна до края. Чао и ще се видим следващия път.